клуба, един от тези, които преди 8 години спечелиха и Световната лига 98-ма. След това още 2 години се е състезавал за клуба. Но браво на нашите. За сега не виждам някакво претеснение. Имат сега възможност за добра контратака. Тошко Алексиев по блокадата и точка за Левски Сиконко. 3-2. Новата надежда на поста разпределител на италианския национален отбор. Вкуси от сладостта на европейската титла, която азурите спечелиха. Както казваш, на него ще се залага в бъдеще. Всички уважават и да, той беше един изключителен състезател, но аз може би говоря за по-близко минало. Едва ли, поне не виждам в близкото бъдеще възможност на българските отбори да разполагат или да закупуват класни състезатели на сервис. Но лекия сервис, който влиза в игрището на Левски. Умеят да играят тактически те с нея. Има моменти, когато тя играе агресивно. Както в случая сега Краси Гайдарски агресивно успя на единична блокада да спре атаката на Родрига от 12 на 16. В други моменти италианците играят с пасивна блокада, но много добре подсигурени в задно поле. Чакам почти за всички. А сега отново да обърнем внимание на великолепната игра на Левски. Две чудесни блокади и ето, че разликата се стопи само на точка в полза на гостите от Италия. Да влезне друг разпоредител просто с друго мислене. Нещо, което почти сигурно обърква противниковия блок. Все пак не познаваш играта на противниковия разпоредител. Много добре в ролята на разпоредител. И хубав сервис. Чудесна атака на Боян. 18 на 18. Браво на Краси. Това е слабото място на Мачерата. Кара добър сервис в зона 1, където е Денис. Веднага моментална реакция на Фефе де Джорджи и нова моментална смяна. Браво на Веско Димчев. И отново успешна игра на Боян Йорданов. Браво наистина на Веско Димчев. Добро подаване към Боян. Създаде условие за атака на Боян. Очакваха силово да завърши тази атака Боян Йорданов италианците. По-малко грешка в такъв момент. И 21 на 18, велики, намали силата на сервиса и дава възможност на италианците да играят, а те продължават да грешат. Много важно. От тежкия момент, в който бяха, когато губиха с 11 на 16, но едва сега някакъв мижев, бих казал, опит за атака. 25 на 18, нова великолепна блокада. Гейм за отбора на Левски Сиконко. Италианците не са ги виждали дори на снимка. Много често се получава така, че един-два мача състезатели, които просто те нямат информация за тях, но ще трябва да разиграва всички състезатели. Малко наблява до този момент на центровете. Мисля, че и с центъра може да поиграе Веско. Виж каква топка върнах. И това е точка за Левски. Твоето игрище и дори ако получиш тежка топка, по-добре я дай на противника и естествено и на сервис. На сервис е много, много особено чувството. Молта налети много по-правилно. И като така Микаста има особен летеж при изпълнение на челния удар. Няма логика Левски да загуба този гейм. Осма актор на най-големия спортен ежедневник, газета Дело Спорт. Какво повече да говорим? Това обаче след минути. Сега възможност за Левски. Тодор Алексиев. Шанс тук за италианците. Но този път тройната блокада за пореден път спира Милкович. Ами ако ги бием,
осъзнавайки в един момент, че... Удължават си агонията в този гейм, според мен. Ето, топката е халф. 25 на 16. Фантастична победа във вторият гейм за Левски Сиконко. Изчистена игра, повече възможност италианците да играят с топката. Не трябва да им даваме шанс да влизат. А им го даваме. В момента са напълно реални, защото струва се, че след 23-та минута този гейм ще е завършил. Дано, както каза и Владо, този гейм да завърши в полза на Левския. Това ще значи и матча да е в полза на сините. Веско Димче спасява тази топка. Шанс за Мачарата. Ерб. Веднага можеш да отидеш на троен блок в другата посока. Възможност за Левски. И 10 на 9. Защо в ерб? По-добре да се търси къс сервиз в Денис. Ще видим дали ще рискува Денис. Не. И за съжаление, топката след удара на Денис е докоснала блокадата. 26 на 24 за отбора на Мачарата. Денис, може би и ерб, когато е на първа линия. И най-голям процент от топките отидоха в либерото, което качи процента им на посрещане. Има... Треньор наложи се при контузията на основния плеймейкър на Митев да поеме диригентската палка, така че много сериозен проблем се явява. Наистина ситуацията в матча, когато, което естествено трябва да внесе повече спокойствие при Боян. Но той не трябва да го гледа въобще. 4 на 4. Сега публиката не е доволна от отсъждането на първият съдия. Просто да се върнат в матча. И сега започнаха те да играят тяхната спокойна игра. Съди въобще. 4 удара показах. Откъде ги видя? Откъде ги видя? Как станаха 4 удара при положение, че... И на сервис. Рискуваме. Те ни вкарват лек сервис и виждаш. Строител и независимо, че не беше тренирал така и той доста месеци, мисля, че около 4-5 месеца не беше тренирал. Занимаваш се с такива странни хобита. Има капитан на кораб. Към който върви този матч? Ковачев. Да, ама това са млади момчета. Сега пък има и друга опасност да и не излезнат от ритъм. Да не излезнат от ритъм, защото... На Мачарата. Лошо посрещане. Възможност за гостите от Италия. Ето това прехвърляне, което говорихме. Топката все пак... Ето така, по-добре да се прехвърли. Ето това е правилно. Разликата между едното и другото веднага се видя. Блокада. Определено, но той е опитен играч. Това е логично според мен. Значи като виждаш, че играта не ти върви и имаш възможност да смени стила си, защо не? И сега ще отиграят, естествено. 25 на 17. Гейм за отбора на Мачарата. Бена 0. Има възможност да я вкара в зона 6. Но не в курсана. Това са моментите. И то при положение, че му се пада Денис в зона 6. Тоест в средата на игрището.
определено. Плюс това казахме вече, той се пада срещу разпределителя. Така че трябва да се използва това нещо. Хубаво разиграване. Браво Маленски за това спечелено разиграване 5-2. Прекъсване поискано от италианския щаб. Това е красотата на волейбола, когато топката остава възможно най-дълго време в игра. Троян блок една. Великолепна блокада срещу Денис, 7-3. Усети го Краси Гайдарски, а това момче така и не си промени нападението. 5-5. Браво на Веско. И сега объркване отново в Мачерата. Възможност. Великолепна игра на Веско Димчев с Краси Гайдарски. Позиция зона 1. И правилно решение. Тошко Алексиев, казахме, че има добра атака от зона 2. Най-правилното беше да не търси Боян. Две точки, за да поставим на колене италианците. В добро или лошо състояние, няма никакво значение. И сега цялата зала се изправя на крака. Резултатът е 14-9. 11-14. Милкович. Аут. И това е точка. Гейм и Мадзалевски Сиконко. 3-2. 15-11 в тайбрека.